постоянно ме питат: коя е най-добрата оферта за ипотечен кредит? Това е като да кажа кой е най-добрият автомобил. Най-бързият, най-икономичният, този, който може да събере цялата фамилия, или служебният, за който не полагаш никакви грижи. Същото е с офертите за кредит. За едни най-добрата оферта ще означава най-ниска лихва. За други най-добрият годишен процент на разходите. За трети най-добрият процент на финансиране. А за четвърти размерът на оценката. За купувач с бебе може да е офертата на банката, която взима майчинството и го приравнява с заплатата. А за работещ в чужбина, банката, която ще признае доходите му зад граница. А понякога това е банката, която може да реагира най-бързо и да отпусне кредита за 3 дни. За всеки влак си има пътници. Затова нашата работа е да разберем в детайли ситуацията на клиента и да конструираме възможно най-адекватните варианти на финансиране на имотна сделка за неговия случай, дори това да предполага комбинация от продукти, имоти и кредитоискатели. Вариантите са толкова много и толкова различни, че с времето стигахме до конкретен начин да представим информацията от различните банки синтезирано и ясно и да го направим рано в разговора, така че клиентът да види голямата картина и да реши за кое оптимизира. Ето как изглежда една наша сравнителна таблица. Много консултанти избягват да вадят повече от една оферта, защото това изисква време и усилия. Други събират оферти, но ги препращат във вида, в който са ги получили от банката. Така клиентът трябва да намери начин сам да ги сравни, което отнема часове заради различните формати и начин на представяне на информацията. Ако си клиент, поиска поне 3 оферти от своя консултант. Задължително провери дали са извадени от банка специално за теб или са стандартни оферти, които консултантът е получавал в практиката си за подобни профили като твоя. Това е важно, защото дори когато профилите на клиентите са близки, е възможно банката да ги вижда по различен начин. Бъди особено мнителен, ако преди това не си разписал документ за работа с личните ти данни. Банките вече отказват да дадат персонална оферта без него. Ако си консултант и искаш да ползваш нашата сравнителна таблица, свържи се с нас или напиши коментар таблица и ние ще ти я изпратим. Мускитари БГ. Насреща сме, ако ти предстои сделка с имот.